фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Неговото 8-мо издание се проведе от 21 юни до 1 юли 2012 година. Участници от десетки български и чуждестранни фолклорни състави изнесоха своите програми на 3 сцени в градовете домакини Приморско и Китен. Фестивалът е част от музикални празници Еврофолк и се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Телевизионният екип на Еврофолк Академи засне и излъчи на живо по световната интернет телевизия всички музикални изпълнения в рамките на културното събитие. В какво настроение и с каква нагласа пристигнаха участниците за изява в Еврофолк Черно море? Сутринта са станали в 4 часа, тръгнахме в 7, обаче те бяха нетърпеливи да тръгнем. Дойдоха, регистрирахме се, бяха на морето, радостни, щастливи и чакат да има изяви. В Приморско пристигнахме в петък. Нашия път е доста дълъг, защото имаме 450 км, цели 7 часа и за отбелязване, че стойчески те издържа. Ентусиазмът е голям. Развълнувани сме, разбира се, идваме много отдалеко от община Бяла, област Русе. Пропътувахме толкова километри да дойдем, притесняваме се как ще се представим. Добра среща и на вас. Чувствахме се прекрасно, както и на предишните фестивали. За нас е удоволствие да участваме в Еврофолк. Колектива участва от самото създаване на Еврофолк. Всяка година ние сме тук на Приморско, на Китен, на Царево сме пели, на Ясна поляна сме пели. Изобщо не сме пропускали година. Ние вече посвикнахме да се явяваме на тия прегледи и идем с голямо желание да присъстваме на прегледите за български фолклор. Откриването на фолклорният фестивал Еврофолк Черно море 2012 се състоя на 23 юни на централна сцена в град Приморско. Приветствие към участниците отправиха Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, и госпожа Калиопа Трендафилова, главен специалист отдел култура и образование към община Приморско. С официалната част беше поставено началото на тазгодишното 8-мо издание на фестивала. Фолклорният фестивал Еврофолк Черно море има установени традиции по отношение на броя на участниците и качеството и разнообразието на техните изпълнения. И в това 8-мо издание на фестивала за участие в него пристигнаха изпълнители на различна възраст и от различни региони на България. Представени бяха почти всички етнографски области на страната – и Шуфлука, и Тракия, и Странджа, и Северна България, и Родопите. Част от участниците разказаха за селищата, от които идват. Преди години той е било Вълкова Слатина, след това е прекръстено на един ветеринарен лекар, който се е борил за свободата на човека, за неговата демокрация, но умъртвен в полицията и след това населението решава на 5 март 1950 година решава селото ни от Вълкова Слатина да се преименува на доктор Йосиф. Това за нас е една емблематична личност. Штръкливо се нарича, има няколко легенди. Първото, защото е нависоко, подобава на Щъркелово гнездо. Второто е, защото в там съседна горичка на Штръкливо на времето са се въдели такива насекомите штръкели, които са нападали животните. Селото Самопица е в тракийската низина, между град Пазарджик и Пловдив. Името си го носи, има няколко легенди. Една от легендата има там една местност, която е Каламица и оттам вече през времето е сменено името. Другата легенда е, че има една царица на име Каламица отдалече, която е минала, харесала е плодородните ниви, земи и всичко и казала, че тук ще правят царство и в последствие от нейното име вместо Каламица си остава Цалапица. Обручище се намира в
така да се каже, енергийното сърце на България. Обручище носи името си от местността Оброка. В Обручище има може да се каже, към 2000 човека. Това е голямо село. Разнообразието в репертуарите на участниците привлече многобройна публика около фестивалните сцени. Самите изпълнители в Еврофолк Черно море и показаха и разказаха с ентусиазъм за специфичното на песните и танците от своите програми. По принцип наблягаме на нашия фолклор. Фолклора, който е в нашия регион. Ние сме от етнографска област, от Шопския етнографска област, но под област Борела. Там се изпълняват жътварски песни. Песни с тресене. Даже при нас има, така на шега се казва, тресе по-борелски, което тресене е малко по-характерно, отколкото на граловците, на Знеполе, на съседите до нас. Предимно се стараем да пеем весели, северняшки, тракийски песни и сме привързани към съвременния народен фолклор. Нашата група изпълнява много авторски песни, написани от нашата ръководителка Мария Цветкова. Тя просто не иска да говори за себе си, но ние сме и много благодарни за това и текстовите са с много добро съдържание. Обикновено ние пеем изцяло автентични песни от извора. Взети песници и носиите ни са такива, точно автентични, мога да кажа, даже на около 100 години са ни носиите. Как се наричат вашите престилки? Виждам, че имат по-особена изработка. Камилчи фъкани. Камилчени. Какво означава фъкани? Как се направи? Ами то беше едни особени такива машинки. Станок е направено, пристелката така е зашита и почва с стои нещо. С някаква игла. Да. Като специална игла. Специална игла. Имате интересни колани. Да. Това също са част от носията. Това е от баба ми, този колан. А това е на свекърва ми го дари още като се оженихме. И постоянно пеева с нейния сукман, с нейната пристелка. Воскресе! Наистина воскресе! Велик ден е, при кръстник се ходи. Ами в момента ние представихме на Великден, преведено от Великден, посещението на гости на кръстника в дома и след това отиване на Мегдана на Великденското хоро. Това е една от основните традиции и при нас. Питка задължително се носи на кръстника, питка, козунак и пирашки. Това е основното и най-важното. А без козунак и питка и пирашки не е празник. А и сърцето и душата да са весели и чисти. Това по-хубаво няма. Една от големите цели в сферата на фолклора е постигането на приемственост. Равносметката от 8-то издание на Еврофолк Черно море е участието на голям брой детски състави. При нас се получи едно много хубава приемственост между стари и млади. Групата ни беше сформирана най-напред като група към пенсионерският клуб, но после към нея привлякахме децата от читалището, с тях и майките и сега колективът ни е разнообразен, даже се смеем, че сме баба, мама и внучи. 3 поколения в един колектив. 3 поколения в един колектив. Специално за тези деца, които са зад мене и на всички, които бяха днес, се радвам, че с радост приемат песните. И като чуете една песен, хайде госпожо, давай да научим, даже от тази група 3 деца вече влезнаха в музикално училище.
Танцовия състав вече 4 години съществува. Към детски център Слънчо имаме различни дейности. Повечето учебна дейност, наред с това танци. И тези деца танцуват неспирно, целогодишно. Работиме тракийски танци, тъй като все пак виждате, че те са мънички деца, имаме 6 годишни деца, 7. И започвам първо с нашата област, която е тракийската област, затова правя тракийски танци най-напред. Съответно, те изиграха един северняшки танц, което е тяхното начало. От тук нататък да взимат много големи награди и да бъдат най-добрите ми деца, защото аз много ги обичам. Всяко едно нещо, когато се върши с любов, то се случва. Нашия танцов състав го ръководя от 4 години в Езерово, област Варна. Те започнаха от 2 клас, сега вече са 6 клас, вече и варненски, и северняшки танци, обикновените елементи от танцовата култура, ръченица, дайчево и така нататък. И вече дори тази година им направих шопски танц. Децата, които играят при мен в Езеро, са стотина. Трудна професия е и ние случайно родителите казват как се оправят толкова много деца и много се надявам да продължат с нашия фолклор, защото това е целта на всички тези мероприятия. Да са живи и здрави, дека да учат и да станат във всякакви професии да се занимават, обаче да не забравят българския фолклор. Тази възрастова група първа се води от 4 до 8 клас. 90% от репертуара беше тракийски. Ние си имам предвид от Тракия с тракийските танци и песни. Те са наследници на танцовия състав, който е... Нещата върват от поколение на поколение. Има по-голям, които сме идвали с тях тук на фестивала. Печели сме награди, разбира се. Те са тяхни, първо, може да кажем, тяхни баби и дядовци, след това вече тяхните родители. Сега те са трета група, които така поколение, което продължават. И след тях имаме и по-малка група, която също продължава тяхни традиции и живот и здраве да има и още. В това село има една местност, която се казва Петриче и просто танцовия състав трябва да си има, откъдето трябва да си има някаква идентичност. Затова решихме да се казва по този начин на тази местност. 2 възрастови групи са, значи от деца от 5 до 10 годишна възраст и вече от 11 юношите 17-18 годишни станаха, пораснаха. Изяви близките градове на фестивали в България, тук, където е от Еврофолк Академия, където е организиран в Приморско и в Китен. Скоро ходихме с подобен състав на същата организация, Европейската асоциация в Гърция и миналата година ходихме и в Испания. Журиращата комисия на Еврофолк Черно море оцени и награди участниците с диплом, носител на почетния знак на фестивала. Грамота за съществен принос в развитието и съхраняването на фолклора. Грамота откритие на Еврофолк Черно море. Грамота лауреат. Препоръки за участие в европейския и световния шампионат по фолклор. Няколко от съставите грабнаха Златния Орфей, първа награда в своята категория. Че не мога, малай
съм безкрайно щастлива, защото за първо участие, с първа награда, това говори, че освен с много труд и с много любов към песента, ние сме допринесли нещо топло на публиката, на журито и сме ги впечатлили не само с това, че децата умеят да пеят, а с това, че пеят сложни, обработени песни. Това е хоровото изкуство за мен е най-ценното, най-трудното и може би заради това, че е трудно, за мен е предизвикателство и от дете обичах да се занимавам с такъв вид изкуство. Поред мен най-важното нещо в една такава подготовка е уважението, толерантността, обичта към песента. Това, че аз също и съм изпълнител. Тоест, те не си мислят, че аз съм само един учител. Аз пея заедно с тях. Те не виждат по сцените. От всяко едно участие носи удовлетворение, радост, гордост. Нова Загора е едно градче с много силни традиции в областта на фолклора. При нас тракийската песен е много ценна. Децата от малки са впечатлени от фолклора ни. Моята цел най-вече е тази, да ги накарам да са горди от песента на българина, да знаят, че това не е срамно, че както на времето сме пяли и са пяли нашите предци, така и ние винаги може да запеем с лекота и да знаят, че България е жива именно заради това, заради своя фолклор и своите традиции. Затова Нова Загора е горда с тези и с още много други талантливи деца. Любе, любе, първо любе, къде ходиш, то не дойдиш, къде ходиш, то не дойдиш, какво сърце в тебе носиш. Какво сърце в тебе носиш, камено ли, дървено ли, ако камък ще се пукне, ако дърво ще изсъхне. Снощи ми са гости дошли до с бяла недоле, снощи ми са гости дошли до с бяла недоле, гости дошли кондовели до сне до бяла недо. Да огреш вита на гора, вита на гора, зад манастирен, грей месечинко, да огреш вита на гора. Здравейте, ние сме тук на Международния фолклорен фестивал в град Китен, за да се представим град Червен бряг и нашето фолклорно трио, което съвсем отскоро вече има своето име и то се казва фолклорно трио Феникс. Чувстваме се, разбира се, страхотно. Естествено, щом получихме най-хубавите награди. Казвам се Дарина Гергова, от град Червен бряг съм. Работи като хореограф и към фолклорното трио Феникс. С фолклор, както се казва, от детските години, след завършването на музикалните образования, започнах като преподавател на малки възпитаници с клас народно пеене, но това не беше достатъчно и разбира се, потърсих развитие в многогласното пеене и в случая създаването на фолклорното трио, като издирих и поканих за участие двете дами. Здравейте, казвам се Ваня Костова, учител съм по професия, но от много малка участвам на сцени. Главно с народни песни, защото с тях съм закърмена. В моя род всички изпълняват. Дядо ми даже гайдар е бил. Влюбена съм в народната песен. Старая се да го предавам и на моите ученици. И съм горда от това, че сме спечелили Златния Орфей и с това, че моята колежка е лице на този фестивал. Репертуара, с който си представихме днес, първата песен се казва "С нощи ми са гости дошли", която е обработка от Анастас Наумов, песен от нашия край, от Плевенския край. Втората песен, с която се представихме, се казва "Грей месечинко",
Тя е родопска песен. За първи път така изпълняваме в този състав такава песен. Мисля, че се справихме добре. И третата песен, с която се представихме, беше "Недите ли бяла недо" с аранжимент на Максим Горанов. Цвете си бере, цвете гергьовче, цвете си бере, цвете гергьовче, деги ди радо бяла, радо мари, деги ди пиле шарено. Честно да ви кажа, в момента съм много приятно изненадана и още по-много развълнувана от това, което се случва преди няколко минути. Ами как да се чувствам? Много съм щастлива, много съм радостна, че получихме тия прекрасни момичета. С тях заедно взимахме голямата награда "Златния Орфей". Много усилие ни костваше, много време не изгубено, а просто хората си даваха абсолютно всичко от себе си, за да може да получим тази прекрасна голяма награда. Ние обикновено работим с обработен фолклор и песните, които представихме на фестивала, бяха обработени. Обработен фолклор, двете са моя обработка, останалите са на други автори. Състава, той от дълги години работи, но аз го поех от Величко Димитров, вечна му памет. И състава е доста обновен, доста нови хора има, което мен ме радва. Увеличих се и като бройка състава, и като изпълнителки, много добри изпълнителки са, и аз се радвам от това, и както аз, така и те дават абсолютно всичко от себе си, за да може да представят Драгижево на ниво. С много силна програма в 8-я фолклорен фестивал Еврофолк Черно море се представи мъжката група Казашка Джерела от украинския град Макаров. Съставът се превърна в любимец на публиката и фаворит на журито. В историята на музикални празници Еврофолк казашките изпълнители записаха имената си като носители на Гран-при, голямата награда на Еврофолк Черно море 2012. Новградовски Андрей, Манько Петро, Сябренко Василь, Соломенко Олексій, Валентин Шраменко, Олександр Третяк, Петро Широкоступ, просто Микола. Іван. Для нас це означає, що ми... Тази награда означава за нас, че нашата работа е оценена не само у нас в Украйна. Тя ни носи голямо удовлетворение, особено заради това, че България е страна на високо културно ниво, като фестивална страна, много богата на фестивали, много богата на музика. Заради България, заради фестивала, 100 пъти ни е по-приятно, че сме тук и да получим такава награда. Ние сме във възторг. Това е велик стимул за работата на колектива за в бъдеще, за да расте и да постигне върха.
Мъжка група Казашка джерела е създадена през 2009 година с подкрепата на всички наши участници. Постепенно 1, 2, 3, 5 до 13 човека. Работихме върху изпълнението на казашки песни, на украински народни песни. Имаме също и автор-композитор Андрей Невгадовски, който пише песни на казашка тематика. Това са прекрасни, красиви песни. От негови песни сме направили диск, така че неговите песни са известни на цяла Украйна и на света. Така работим, репетираме и носим удоволствие на хората. Били сме на фестивали в Молдова и при нас в Киев. Сега сме тук. На други места в Украйна сме били. Искаме да обиколим Европа. Дойдохме първо в България. Тук е топло. Има море като нашето, което ни отпусна, очарова и донесе такива изживявания, че ние сме просто във възторг. Джерела на российской мове будет источник. Это то, что вот из-под земли бьет вода, родник. Джерела значи на руски извор, извор на вода, а на казашки джерела значи приемственост, културна, историческа. Историчної спадщини, набуття культури історичної. Інструменти у нас, ми працюємо... Ние свирим на няколко инструмента, като например Александър Третяк свири на бандура. Това е ударен народен инструмент. Много колоритен, много красив, много мелодичен. Също имаме кобза. Това е старинен украински инструмент, с който са се пяли песни. Имало е такива стари кобзари, слепи, водени от някое младо момче, сядали под някое дърво и изпълнявали пред народа тъй наречените стари военни думи, които се разказва за казашките походи, за живота на казаците. Това също се отнася и за бандурата. Имаме още ударни инструменти и баян, който е известен инструмент. Та й питають дівчину, ти чия? Оставила свиснув, жабелькою блиснув. Гей, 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 хлопці, не спиняйся, шибуця рівняйся, бійся та лякайся. Края на пребиваването си и участието си в Еврофолк Черно море 2012, голяма част от участниците споделиха впечатленията си от чутото, видяното и преживяното през фестивалните дни в Приморско и Китен. Организацията е страхотна. Рядко участвам на такива конкурси, в която организацията е много, много добра. И се радвам, че вече приключихме и вече е по-спокойно за всички. Да играеш народна земя пред българи. Весело е, хубаво е, условията са приятни, времето е с нас. Организацията е на ниво и мисля, че се представихме така достойно и се харесахме на гости на фестивала. Децата са дори превъзбудени от самия факт, че излизат на сцената. Това за тях е една голяма емоция и със сигурност дни наред ще разказват за това, което се е случило тук. Всяко начало си има и край. На това 8-мо издание на Еврофолк Черно море финалните акорди бяха поставени с официалното закриване. Искам да поздравя всички участници, да им пожелая здраве. Надявам се, че прекараните дни в Приморско бяха хубави и ще останат с добри спомени от участието си в този международен фестивал. За Европейската асоциация на фолклорните фестивали една от най-главните цели е запазването на фолклора, автентичния фолклор за бъдните поколения. Най-важно е, защото няма как да просъществуваме напред без да знаем своите корени. Мога само да пожелая здраве на всички и сили да продължат това важно дело за всички народи. Благодаря от сърце на всички. За мен е чест, че тази вечер съм тук сред тези участници
Това е едно мероприятие, което остава дълбоки следи не само тук в града, но и в нашите гости, които идват на тази сцена. Пожелавам на всички успех, пожелавам творческо развитие и ново участие тук в Приморско на тази сцена. Успех на всички! Песен се рони от чисти алмази и ни пренася в жива жарава. И странджа се носи, ехтината лази, в огън горини и сили ни дава. Гърло мерджанено песен излива, думи нарежда, залуда гидия. И гайдата писва, с нея се слива. Чудо и приказ е тази магия. Нека си пожелаем здраве, радост и нови успехи, за да ги има и оцелеят в нас творческият дух и вярата в доброто. Закривам 8-то издание на Европолк Черно море 2012 Приморско Китен. Като всяка раздяла, и тази е трудна. Но за това са спомените, приятелствата и дадените обещания. Пак ще дойдем на Европолк Черно море. Довиждане, до нови срещи отново тук. Доволни сме, радваме се. Ако сме живи и здрави, до година пак ще дойдем. Довиждане и пак чакаме покани, за да дойдем пак. Не пожалихме време и сили, но то не се заплати. Сега отиваме да се почерпим. До нови срещи! Много благодаря. Разбира се, че ще дойдем пак. Толкова ни хареса в България, че не може да не дойдем пак. Козацькому роду нема переводу! Козаки у ката життя не благали, про долю України дурні були. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити має, той шлях і козацький буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, даймо їм останнє кінського сказать. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Нехай згинуть воріженьки на вічні віки.